Карантина. Не облекох тази година бели дрехи, а бе топло лято, горещо дори. Слънцето жареше и само с бели доспехи бих се опълчил да не ме изгори. Не облекох тази година дрехи бели, мъглива зима отмина без бяла премяна. Стрехи без висулки бисерни, осиротели. Премръзнали птици безгласно пяха. Срамежливи кокичета през кълта се надигат, търсячи жадно пелерината снежна. Без нея просто бялото не стига, топейки го нежно пролета да срещнат. А на земята властва грозна прокоба. Дали ще помогне една карантина вяла? Толкова ли кратък бил пътят до гроба? Ще имат ли сили войните в бяло? Милиони спринцовки в луд вихър танцуват. Сенки декорирани в бели одежди, с ръкавици бели под траурни звуци. Човешката плът ваксини изцеждат. О, не! Отново ще бъдат дните в бяло, като всичко на белия свят. Душа що носи? Ще ни гали земята пролетно разцъфтяла и белите дрехи отново ще носим.